Здравейте! Наскоро се сблъсках с проблем, породен от многото песни, които имам. Както можете да видите, 34 309 към момента. Проблема се изразява в това, че като започнем да търсим песен с J и веднага започнем да пишем името на самата песен, много често се получава така, че самото писане, което сме въвели по-рано, го няма. Просто докато натиснем J, има време, за което, както можете да видите, ето нищо не се появява в това време. През това време то прави списък на всичките песни в Winamp. И така се получава, че напишем името на песента, обаче тя не излиза и трябва наново да го пишем, което на мен ми е много дразнещо. Решението на проблема е следното. Даваме десен бутон някъде по Winamp, не в текст едитора, ми някъде по ей тук. Option, Preference, ето прозорчето с опциите. Отиваме на отдела Jump to File. Тук избираме на Search и даваме отметка на Limit the number of search result to be displayed up to, което ще рече, че това е брой на... Тук ще ограничим броя на песните, които могат да се показват в Search сектора. Смисъл е следния. При положение, че имаме 30 000 песни, когато натиснем буквичката J, то тръгва да не зарежда 30 000 имена. Това се губи много време, взима производителност и нещата стават по-бавно. От тук ние като ограничим показването на... Значи по дефалт беше 200, мисля, за даден лимита. Аз го направих на 1000, понеже едва ли ще преглеждате повече от 1000 резултати, а и при 1000 резултата нямаше проблем с забавяне, писане на ново и подобни неща. Значи правим го 1000, даваме close, пускаме си песните и вижте, като натиснем J, какво излиза? 1000 песни от 34 000 и вижте колко по-бързо зарежда. Това е решението на този проблем, който на мен ми възникна. Надявам се на някой да е било полезно.